Президентът ще връчи утре втория мандат за съставане на правителство на Има такъв народ. Правната комисия реши 100% машинно гласуване у нас, видеонаблюдение в края на изборния ден и район в чужбина. Жена, вакцинирана с две дози, получи невалиден сертификат от столична болница. Сега сме заложници на компютърна програма и оставаме без сертификати. Да, и кой трябва да издава сертификатите и как изглеждат оригиналните документи? Димитър Барбатов се кандидатира за шеф на БФС. В екипа му влизат бившите национали Стилян Петров и Мартин Петров. Вече настъпвам в нова глава от кариерата си и професионалното си развитие, което е дошъл момента, според мене, да навляза в тези води. Във вторник, 27 април, това са късните новини по света и у нас. Добра вечер! Нови изборни правила. На дълго заседание Парламентарната правна комисия прие на второ четене промените в изборното законодателство, предложени от председателя на Народното събрание Ива Митева и група депутати от Има такъв народ. Комисията реши, до две седмици президентът трябва да назначи новия състав на Централната избирателна комисия. При отчитане на резултатите от изборите в секционните комисии ще има видеонаблюдение, ще има и 100% машинен вод в секциите в страната. Депутатите отхвърлиха предложението за гласуване по пощата, но пък ще бъде обособен район чужбина. Все още обаче не е ясно колко мандата ще носи той. 100% машинно гласуване в секциите с над 300 избиратели ще има. Хартияни бюлетини ще се използват само при определени ситуации. Кой ще определи може или не може избирателят да гласува с машина? В избирателните секции се гласува с машини за машинно гласуване, освен в тези малки секции, които много пъти ги коментирахме по 212-та и не е 5, и при непредвидени обстоятелства, т.е. ние махаме декларации, махаме изключения. Наистина много проблеми с машините и то вече на два поредни избори. Проблеми, които, за съжаление, няма как да ги избегнем на предстоящите предсрочни парламентарни избори, които според всички вас се задават много скоро. От ЦИК са категорични. Извън страната машинно гласуване не е целесъобразно. За страната смятат. Централната избирателна комисия, позволете ми да го кажа, няма необходимият административен капацитет, за да може да осигури самостоятелно всички въпроси, свързани с логистичното обезпечаване на машинното гласуване. За нещо като средата на юли можем да доставим още 1500 машини, а за октомври може да предоставим колкото е необходимо. От ГЕРБ попитаха. Това, което се разиграва в момента, е някакъв фарс юридически. Не е възможно в закона да се записват неща, които не могат да бъдат изпълнени. Не е възможно да бъдат записвани пожелания и не е възможно ние да записваме хрумванията си, които, освен че не могат да бъдат реализирани, залагат големи мини под целия избирателен процес. Видеонаблюдение в края на изборния ден ще има. ЦИК ще определи правилата. Хубаво е вашето предложение застъпниците да предават по Фейсбук какво се случва. Това ще осигури повече прозрачност, но няма да реши проблема в случай на спор. И видеонаблюдението до голяма степен ще загуби своя смисъл. Затова ние предлагаме да централизираме въпроса, да го регулираме много по-ясно. Имат представители ЦИК в залата. Е хубаво да попитате дали е в състояние да бъде организирано видеонаблюдение. Принципно видеонаблюдението, знаете, като доказателство е много добре, но може би трябва да се направи в следващ парламент. Аз лично бих подкрепил компилацията от двете предложения, защото смятам, че видеозаснемането в аматьорски вид, т.е. застъпници и наблюдатели могат да заснемат отстрани. И тук целта е една единствена, именно честност и прозрачност на изборния процес и нищо друго. ГЕРБ не е против видеонаблюдението, напротив, ние в зала подкрепихме всички тези внесени предложения. Съставът на ЦИК да бъде от 15 души решиха депутатите. Те ще се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции и ще се назначават от президента след публични консултации и процедура, определена от държавния глава.
Всички тези, които не са парламентарно представени в Европейския парламент, трябва да излязат и да съответната квота да се преизчисли спрямо реалното представителство в Народното събрание. Това е честния подход. Очудвам се защо го правите по този начин. Наистина се очудвам. Това е някакво адхок революционно законодателство за днес. Съставът на ЦИК трябва да отразява актуалната политическа картина в страната, а не да отразява такава към 2014 година. Въпросът за Централната избирателна комисия е тя професионална ли ще бъде или партийна. Депутатите решиха да има и район чужбина. Президентът Румен Радев ще връчи утре в 9 часа мандат за съставане на правителство на кандидата за министър-председател, посочен от втората по численост парламентарна група. От Има такъв народ вече обявиха, че кандидатът им за премиер, световната шампионка по шах Антоанета Стефанова, веднага ще върне мандата и няма да правят опит да излъчат правителство. Нагласите на политическите сили в тази ситуация събра Вера Александрова. Когато се потвърди, че вторият мандат е неуспешен, Конституцията дава право на държавния глава да прецени на коя политическа сила да връчи третия мандат, като не е задължително това да е третата по големина. От БСП не са оптимисти, че биха изпълнили мандата, ако президентът Румен Радев реши да го връчи на тях. Ако не бъде даден мандата, ще бъде свикан Националния съвет като колективен орган, за да решиме какво правим. Но сами разбирате, че ако утре наистина върнат мандата, шансовете на БСП да състави кабинет са ниски. Така че целият този цирк очевидно е програмиран. От ДПС напомниха, че принципната им позиция е да не подкрепят правителство, излъчено от БСП и ГЕРБ, и че биха застанали зад кабинет на партии от протеста. Йордан Цонев беше лаконичен, че ДПС се включва само при успешни мандати. Ние правим само успешни мандати. Демократична България обмислят още как ще постъпят, ако получат мандат. Не е въпросът само да вземем мандат, не е въпросът само да направим правителство. Въпросът е то да може да направи, да изпълни програмата, която ние желаем да се изпълни, т.е. да промени България. Според Арман Бабикян от Изправи се мутри вън е безпредметно да правят опит да излъчват правителство, ако получат мандат. Мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставено на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста, да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно. Както обявиха, от Има такъв народ утре ще върнат мандата, но Слави Трифонов отхвърли обвиненията, че се страхува да поеме управлението. Ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брой депутати и необходимите партньори, които за да се случи нещо подобно. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчеството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Според Слави Трифонов, отминалите избори са допринесли за началото на промяната. Сега с участието на Има такъв народ, цялата система се променя. Явно няма да се промени от първия път, но от втория какъв е проблема да има избори? Това е логичният път на демокрацията, е да се справяме чрез избори, а пряката демокрация чрез референдуми. Премиерът в оставка Бойко Борисов не пропусна да коментира думите на Слави Трифонов и прогнозира какво би станало при нов вот. Радвам се, че го видях. Слави жив, здрав, с готовност да управлява. Някога при абсолютно мнозинство. Такова никой никога няма да има. Дори да приеме теоретично. Слави е първи. Не ни иска нас. Трябва със същите тези партии. Те ще са в парламент. С един, с двама, с пет, повече, по-малко депутати. Но ще влезат и патриотите вече. Тогава пак ли ще кажеме? Ами, докът не ми дадете цялата власт еднолично да ви управлявам, пак на избори. Ви какво лошо да отиеме на избори. Ми 50-60 милиона. Според Борисов, промените в изборния кодекс се правят за президентските избори. Що сменяте правилата? Заради президента, за да има служебна победа.
Да видим, дали ще е така. Някой като почне да прави сумисъл нещо, винаги народа го наказва. Защо трябва да се променят правилата? Да не са поели някакви ангажименти към ДПС при безразборното отваряне на урни в чужбина под някакъв миловиден повод. Борисов напомни, че преди 5 години, когато отново ГЕРБ управлява, президентът Румен Радев спечели изборите по старите правила. И от политиката към една от най-обсъжданите теми в спорта, Димитър Бербатов се кандидатира за президент на Българския футболен съюз. Той ще се бори за гласовете на клубовете на предстоящия извънреден конгрес на 25 юни. В екипа му влизат Мартин Петров и Стилиан Петров. Готов съм, декларира Димитър Бербатов и сложи край на дългомесечните спекулации по темата. Вече настъпвам в нова глава от кариерата си и професионалното си развитие, което, пак казваме, дошъл момента, според мене, да навляза в тези години. Дългогодишните му съотборници Стилиан Петров и Мартин Петров ще бъдат част от изпълкома, ако Бербатов бъде избран. Очаквано в екипа е и действащия член на управата в БФС Петър Величков. Представената програма включва мащабно преструктуриране на съюза в посока прозрачност, адаптивност и премахване на авторитарните практики, въвеждане на уставно ограничение от максимум 3 президентски мандата в централата и прехвърляне на управлението на първенствата в ръцете на професионалната лига на два етапа. В изпълкома няма да има преки представители на клубовете, с изключение на шефа на лигата. 10-годишна стратегия за развитие на българския футбол ще постави специален акцент върху детско-юношеските школи, които следва да бъдат отделени юридически от клубовете и да бъдат с нестопански статут. Основните усилия на екипа на Бербатов ще бъдат насочени към аматьорския футбол. По-мил ми е детско-юношеския отбор на Устрем Трънково. За това напитайте, напитайте Левски ЦСКА. Левски ЦСКА си имат президенти, футболни хора, големи фенски маси, които би трябвало да им помогнат. Остро критичен към настоящото ръководство, Бербатов нарече абсурдно намерението за смяна на регламента на Първа лига в 12 без 5 и отмяната на изпадането в края на сезона. Не мога да намеря друго, освен престъпление. Оставям чисто моралната страна на нещата, защото явно липсва при определени индивиди тази дума. До онзи ден протестирахме всички срещу Суперлигата, защото е нагласена, защото няма изпадащи. В същия момент изпадаме в подобна ситуация. Щабът прикани действащия изпълком да направи нужните правни стъпки, за да не се наложи въпреки извънредния конгрес провеждането и на редовен, само 8 месеца по-късно. Уставът на БФС не изисква това. Категорични бяха от юридическия екип на Бербатов. Той обвини сегашната власт, че оказва натиск на клубовете и прави опити да отмени общото събрание, насрочено за юни. Затова призива е към клубовете. Няма място за страх. В този контекст Бербатов се ангажира да се срещне с представители на всички над 500 клуба в предстоящата му обиколка в цялата страна. И по темата COVID сега, неуредици с вакцинационните сертификати, жена, вакцинирана през март с две дози от AstraZeneca, получи документ, който не отговаря на критериите на Здравното министерство. А според електронния регистър, тя е вакцинирана само с първа доза. Така, почти месец след завършената имунизация, жената не може да получи валиден сертификат. Как изглежда той? Безплатен ли е? Кой и кога може да го издава? Алеша Шаламанов и Цанка Николова търсиха отговорите. Майя Стоянова избрала имунизационния пункт на Александровска болница. Получила първа доза AstraZeneca на 1 март. На 29 март ми бе поставена втората доза. На 1 април се обърнах към администрацията на болницата, за да не ми бъде издаден сертификат. Майя получава документ с логото на болницата на английски език. В него са вписани датите на имунизациите. Има и печат. Нещо като подпис, но не се знае кой го е издал. На въпроса ми, защо не ми се издава с QR-код, с императивен тон от кабинета на директора, ми бе отговорено, че Александровска болница издава такива сертификати. Не би трябвало, макар че тук сме малко все още в ничия земя. Това, което ние бихме искали да стане, да има единен европейски документ. Там е задължително да има QR-код с оглед на това граничните власти да могат да направят проверка на достоверността на документ. От Здравното министерство обясняват, сертификатът е с утвърден формат и се генерира автоматично в пациентското досие след завършена имунизация, а документът изглежда така. Майя обаче още не може да го получи. Хилядите вакцинирани през 28 дни от януари до началото на април, преди да бъде поставен AstraZeneca под правилото 70 дни, сега сме заложници на компютърна програма и оставаме без сертификати. Незнайно и какви дати ще бъдат написани в тези сертификати.
И макар, че Майя има две дози и дори документ за това, справка в електронния регистър показва, че тя е имунизирана само с една доза. Трябва да се яви за втора на 17 май. От Александровска болница отказаха интервю, но ни отговориха писменно. Поради доскорошното ограничение в един имунизационен регистър да се въвеждат втори дози на AstraZeneca преди 71-ви ден на вакциниране, на гражданите се издаваше документ от болницата, верифициращ поставянето на две дози от въпросния лекарствен продукт. Към момента системата позволява сертификат да се издава по-рано, т.е. веднага след прилагането на втората доза от въпросната ваксина. Уверяват, че още утре Майя може да получи сертификатът одобрен от здравните власти. Според последните промени в националния рамков договор, документът трябва да бъде издаден от лекаря или имунизационният пункт, поставил втората доза. Идват пациенти, които са насочени от различни лечебни заведения и са препратени към личните си лекари, за да им се издаде сертификат, който е в нарушение в договора. Тогава, когато не сме я поставили ние, личните лекари имат право да изискват заплащане за издаването на сертификат. Според Николова, цената му зависи от решението на медика. От Здравното министерство твърдят, че сертификат не трябва да се плаща при никакви условия. И напомнят, че всеки, който има електронен подпис, може да разпечата документа от пациентското си досие. Франция призова Европейската комисия да разгледа максимално бързо националните планове за възстановяване от пандемията, които тази седмица внасят държавите членки. Целта е намеренията да станат конкретна реалност за европейските граждани на фона на подновения растеж на Китай и Съединените щати. Страните от Съюза очакват средства от Европейския фонд за възстановяване на стойност 750 милиарда евро, осигурени чрез емитиране на общ дълг. Франция и Германия изложиха заедно визията си за очакваните постъпления. Националните планове за възстановяване трябва да бъдат одобрени най-късно през юли, така че парите да бъдат отпуснати преди края на лятото, заяви френският министър на финансите Брюно Льомер. Европейският фонд от 750 милиарда евро беше договорен през юли миналата година. Изгубихме твърде много време. Китай се върна към растеж. Съединените щати изживяват икономически бум. Евросъюзът трябва да остане в надпреварата. Когато Франция и Германия искат нещо, Европа го може, отбеляза Брюно Льомер. Планът за възстановяване според мен е преминаване на Евросъюза към зрелостта. Зрялата възраст означава независимост. Евросъюзът трябва да престане да зависи от външни сили и трябва да разчита на своите. Франция очаква 41 милиарда евро. Германия разчита на 28 милиарда. 90% от средствата ще се насочат към действия по климата и преход към дигитална икономика. Така германското правителство отива много по-далеч от амбициозните цели, поставени от Евросъюза. Изискванията на Брюксел предвиждат 37% от парите да отидат за борба с климатичните промени и 20% за цифровизация. Благодарение на Европейския фонд всички страни от Съюза ще получат необходимите средства за прилагане на амбициозни планове за възстановяване. Това е решителна разлика от отговора на глобалната финансова криза преди 10 години. Франция и Германия планират да положат основите на европейска облачна инфраструктура и да разширят европейските възможности за производство на компютърни чипове от следващо поколение. А у нас нова схема за връщане на учениците в училище предлагат от Образователното министерство. Идеята е присъствено в училище да са едновременно 5 випуска вместо 3, както до сега. Така от 10 май в класните стаи трябва да се върнат 5, 6, 9, 11 и 12 клас. Седмица по-късно, на 17 май, се планира да се върнат 7, 8 и 10 клас, а 6 и 11 да продължат да ходят присъствено на училище. Присъствено ще продължат да учат най-малките ученици, както и тези, които се обучават в слети паралелки или в случаите, в които в училище има само една паралелка от випуск. Разбира се, остава изискването отделните паралелки да не се засичат и да се спазват мерките. Започна пролетното почистване на София. Първият етап включва разчистване на над 25 общински терена, замърсени с отпадъци. Вторият е в края на май, когато ще могат да се включат и граждани. Премахването на нерегламентираните сметища става с помощта на фирми-дарители, които са предоставили на Столичната община техника и хора. Репортаж на Зоя Велинова. Още през март Столичната община определи местата, на които има нерегламентирано замърсяване. Те са общо 133, като 25 са общински, 33 държавни и 75 са на частни терени.
Това са терени, които недобросъвестни граждани са си изхвърлили строителни отпадъци от ремонтите на бани, граждани са си изхвърлили автомобилните гуми, вече ненужни автомобилни гуми, някои са си изхвърлили пичетата с бакуците, вместо да ги хвърлят да ги сложат в кофите за бакук, са ги изхвърлили. Каква е глобата за граждани, ако примерно аз тук хвърлям гуми и ме хванете? Глобите за физически лица са до 5000 лева, а за юридически лица са до 20 000 лева. За да почисти терените, столичната община е поканила над 80 строителни фирми, които участват с техника, самосвали и хора. Така че пролетното почистване няма да ощети общинския бюджет. Събраните строителни и битови отпадъци ще бъдат извозени на депото във Враждебна. Почистени през последните години терени вече са на път да станат красиви малки паркове. Такъв е случаят с този терен в квартал Люлин, близо до Западния парк. Ареалът, който облагородяваме, е от порядъка на около 10 декара, т.е. 10 000 квадратни метра, и на него ще бъдат разположени алеи, пешеходни, велоалеи. Тук, където виждате това заравняване, ще бъдат двете детски площадки. И долу в ниското имаме спортна стрит-фитнес площадка и площадка за разхождане на кучета. Очаква се до края на годината проектът в Люлин да бъде завършен. Още теми от света. Гръцкият евродепутат Йоанис Лагос, бивш член на неонацистката партия Златна Зора, е задържан в Брюксел, след като имунитетът му беше свален. Докладчик по случая беше българският евродепутат Ангел Джембаски. В родината си Лагос има присъда от 13 години и 8 месеца затвор за ръководството на престъпна организация. Срещу него има международна заповед за арест, издадена от Гърция. Лагос е сред лидерите на Златна Зора, осъдени през октомври в Атина, след процес продължил 5 години и половина. Той беше арестуван след убийството на антифашиста Павлос Фисес през септември 2013 и прекара 18 месеца в предварителен арест. Впоследствие беше освободен под гаранция в очакване на процес, но през юли 2019 получи имунитет след избора му за евродепутат. В Европарламента Лагос е независим. Двама испански журналисти и ирландски гражданин, които изчезнаха в понеделник в Буркина Фасо, са били екзекутирани от терористи, съобщиха местните власти. Тримата европейци са станали жертва на засада срещу антибраконьерски патрул до природен резерват, уточни Мадрид. Двамата ни колеги са снимали документален филм. Буркина Фасо, както и по-голямата част от западноафриканския регион Сахел, са арена на действия на групировки, свързани с Ал-Кайда и Ислямска държава. Екстремисти редовно атакуват военни и цивилни, въпреки помощта, оказана от Франция и ООН. Бунтовници държат за заложници чуждестранни граждани в Буркина Фасо, Мали и Нигер. Ще завършим с историята на един италианец, който трогна стотици хиляди в родината си и по света. Наричан Робинзон Крузо, 82-годишният мъж живее сам на малък остров от над 30 години. Сега обаче е принуден от властите да го напусне. Петиция в негова защита беше подкрепена от над 70 000 души. Това е пазителят на остров Бодели. От 32 години Мауро Моранди обитава сам това къще от рая, с неговия великолепен плаж с розов пясък. Това е домът му, близо до морето, близо до звездите, далеч от света. Историята му е като на Робинзон Крузо. Преди повече от 30-летия, учителят по физическо от Модена решава да промени живота си, уморен от консуматорството и политиката. Потегля на плаване към Френска Полинезия, но катамаранът му се поврежда, акостира на Бодели и сърцето му е пленено. Остава там до днес. Познава всяка скала, растение, животински вид на острова. Вярва, че човек трябва да пази природата. Живее в бомбоубежище, останало от Втората световна война. През годините получава множество предупреждения да напусне. Властите го гонят от тук, за да премахнат азбеста от съоръжението. Планът им е да превърнат острова в обсерватория за околната среда. От 21 години се боря с тези, които искат да се махна. Уморих се от това, затова си тръгвам. Дано пазят Бодели, както аз го пазах. Ще живее в малък апартамент на съседния остров Мадалена. Пред британския вестник Guardian отшелникът казва: «Животът ми няма да се промени много, все така ще гледам морето». И ще чака деня, в който може да се завърне в своя рай. Още теми от деня четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!